Здравейте, приятели! Добър вечер, вече сме на Даскал, така че от утре очаквайте още много позитивни и хубави клипове. Пак ще си говорим за дървата. И се пия тук количка и искам да направя на Кока-Кола една реклама. Най-добрата Кока-Кола, ако я виждате. Вижда ли се добре? Ето я. Енергия 475 калории, 113 глас, мазнини 0, наситени мазнини 0%, захар 28 грама, 31%, сол 0 грама. Безалкохолна газирана напитка, съставки: вода, фруктоза, глюкозен сироп, въглехидрат, диоксид, оцветител, естествени ароматизанти, кофеин, най-добър до 500 грама. Кока-кола, тук даже има свали. Добре, аз ще приключвам и до скоро, утре пак се чувам.